В това видео ще говорим за модул, който е може би най-добрият начин да тествате и да осъществите първи контакт с нашата платформа. Говорим за дейности. Дейностите са достъпни почти по целия свят и ние предлагаме всякакви прости неща, които можете да правите на нашата платформа. От моя опит мога да ви кажа, че всеки път, когато искам да отида някъде, а понякога дори в моя град или около града, където живея, резервирам много дейности и се възползвам от офертите, които имаме тук. Като пример ще дам Лисабон, а вие ще изберете дестинация или туристически дейности. Винаги е по-добре да изберете дестинацията и след това да филтрирате желаната от вас дестинация. Просто въведохме датата, гъвкавостта на дните и ще потвърдим това по-късно в резервацията. Сега ще търси и ще намери десетки и наклонена черта или стотици дейности на мястото, дестинацията, която току-що избрах. А отляво, както обикновено, ще имате всички филтри, по които можете да сортирате. Можете да филтрирате различни видове дейности, които искате да извършвате. Така че това са някои от дейностите, които са с по-добър рейтинг и които можете да намерите тук, от круизи по реката до турове с тук-тук с частни екскурзоводи и много други неща, които можете да изберете тук. Ако искате например да отидете на вечеря или да посетите кулинарно преживяване, просто трябва да филтрирате тук по храна и напитки. И тогава силно ви препоръчвам да филтрирате, за да сортирате цената от ниска към висока. Както виждате, имаше повече от 800 дейности, предлагащи храна и напитки. В един град се предлагат 297 различни дейности. Така че кликваме тук и ще видите, че DVILS скрипт ще ми покаже много различни видове дейности, свързани с храна и напитки. Така че едно от нещата, които много хора обичат да правят, е да посетят Арчрок. А дейностите в Арчрак са достъпни в почти всеки град, който съществува в Арчрак. След като кликнете тук, ще влезете вътре и ще видите повече информация за това. А цените започват от само 2,1 евро за дяволски сценарии. Виждате, че преживяването, което имаме тук, е наистина добре оценено. Обикновено отнема 2 часа, за да стигнат всички до там. И първото нещо, което трябва да направите, е да потвърдите датата и да проверите наличността за желаната от вас дата. Така че ще използвам тази дата за пример. Искам за 2 възрастни. Можете също да добавите деца и да проверите наличността. Ето тук виждате снимки. Ще се върна към това по-късно. Ще видите някои снимки на местата, които ще можете да изберете там. Ето ви информацията. Значи имате места с предимство. Като пример, след като пристигнете в Арчрак, ще имате места за сядане. Имате резервирана собствена маса и можете да изберете диамантено или златно меню, като обяснението на тези менюта е дадено тук. И така, какви чинии можете да изберете за менюто си. Така че, след като се качите, както виждате също, ако искате за 19 декември, обадете се за пример, който аз избрах, ако искате златно меню, можете да резервирате в 12, 13, 14 или каквото и да е време. И това е цена за 2 души. Представете си, че можем да дойдем тук, да резервираме обяд в ARDROCK и също така да използваме точките си за лоялност и да теглим още повече. Или ако имате достатъчно кредити, можете да отидете там и да се нахраните безплатно. Също така, ще трябва да резервирате на името на един човек. Не забравяйте да изберете кой ще бъде лицето, на което ще бъде направена резервацията, и да приемете общите условия. Ще получите ваучер за резервацията по имейл и можете да го покажете, след като пристигнете в Хардрак. На този ваучер ще имате и телефонния номер, ако искате да се свържете с нас. Обяснявам това като пример за Хард Рок, но така работи за всички видове дейности, за които се сещаме. И например, представете си, че искате да отидете в Дубай. Както можете да видите тук, имате всички невероятни различни видове дейности, от обиколка с яхта, от пътуване с яхта в пустинята в Дубай 4+4, до тестване на дюни. Знаеш ли, можеш да отидеш с дъвато си, можеш да правиш всичко тук.
Дори изберете пропускане до опашката, за да получите билет, за да отидете на върха. Както виждате, ще имате невероятно преживяване, като ги изберете тук и се насладите на повече от вашия град, но разбира се и на повече от местата, които ще посетите.